Това, което знаме, че е отправена провокация от страна на осмокласник към момчето от 11-ти клас, която провокация завършва с инцидент, за който вече стана известно, който се е случил извън територията на училището, ниво саморазправа. Към момента са ясни нападателите, да. Това са момчета от 11-ти клас. Доколкото ми е известно, едно от тях не е от нашето училище, като съответно е сезирана детска педагогическа стая, отдел закрива на детето и тук на вътрешно ниво по наш механизъм ще бъдат предприети мерки за справяне с този тип поведение сред учениците. Ще мине педагогически съвет, на който ще се обсъди, но възможните две така по-тежки санкции, които отговарят на такъв тип поведение, са предупреждение за преместване в друго училище или направо преместване в друго училище. Как си обяснявате снимането на подобен вид сбивания, разпространението в интернет? Това е доста популярен метод за изява на децата, което вероятно от тяхна гледна точка служи за повдигане на самочувствието и авторитета. Вие знаете, че това е доста така известен тренд и децата изпитват видимо удоволствие да наблюдават такъв тип сцени, тъй като взимат пример един от друг и това се превръща един вид като ескалация. Нали, точно думата е тренд. Популярно е това нещо да се прави. Как да реагират учениците, ако утре се случи на някои от вашите ученици, какъв би бил съвета ви? Препоръката ми е винаги да се потърси някой възрастен или ако такъв няма, преди това да обмислят какво е редно да направят, защото те много добре знаят последствията, но поведението в момента, когато са под силно напрежение, това им пречи адекватно да оценят ситуацията и реагират по-скоро импулсивно. Така че препоръката ми е да не реагират импулсивно, да обмислят добре какво би било поведението им и до какви последици би довело то.